Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обяви чрез профила си във Фейсбук, че няма нищо общо с сценариите, които описва и внушенията, които прави в своя материал Вестник Капитал. Става въпрос за статия, посветена на слуховете за евентуална продажба на Нова телевизия и BTV, в която се споменава и името на Борисов. По този повод лидерът на ГЕРБ написа във Фейсбук следното: уважаеми колеги, Капитал, подкрепям изцяло вашата кауза да се борите с фалшивите новини, но в случая вие самите пускате такива. Ценя високо вашия професионализъм, но считам, че в тази статия има доста сериозни обвинения към мен. Бих искал да бъде ясно, че нямам нищо общо с сценариите, които описвате и внушенията, които правите. Малко по-късно от Капитал отново във Фейсбук отговориха на Борисов, че ги озадачава неговото обращение колеги. А що се отнася до материала от изданието, посочват, че това било анализ и описаните рискове в този жанр били реални. Последва отговори на Борисов. Участието ви в дадени политически проекти е публично, затова се обръщам към вас като към колеги политици, написа лидерът на ГЕРБ в социалната мрежа Facebook.